Днес се навършват 100 години от рождението на Тодор Живков. Казват, че човек е голям толкова, колкото са големи мечтите му. Можем да си представим какъв ще изглежда светът след 10-15 години, когато Народна република България се надмине САЩ по производството на най-важните промишлени селскостопански продукти на глава от населението. Какво огромно отражение ще има това, какъв бляскав триумф ще бъде това, когато Народна република България ще остави за себе си Англия по обем на промишлено производство. Сега Народна република България надминава САЩ не само по темповете на промишленото развитие, но и по абсолютния приръст наред най-важни видове промишлена продукция. А не е далеч времето, когато ще ги надмине и по производството на ред промишлени стоки на глава от населението. 100 години от рождението на Тодор Живков, а все още ясна, спокойна и дълбока оценка за това, кой е той, липсва в българското общество. Тази оценка трябваше да даде първо Българската комунистическа партия, след това Социалистическа партия, днес БСП. Но, както виждате, всички бягат от това да се родеят с Тодор Живков. Дори тези, които бяха преки негови слуги на времето, а днес са последователи. Защо така се получава в България, че винаги липсва едно ясно отношение към нашите исторически събития и лидери? Страх, уплаха, какво е това? Тази вечер в студиото съм поканила Христо Христов, той е познат на зрителите на Канал 3, журналист, човека, който според мен, тук изказвам мое лично мнение, написа най-задълбочената и стойностна книга и озаглави биографията на Тодор Живков. Ето, нека да я покажа на нашите зрители. Уважаеми зрители, аз съм канила и преди 100 годишната на Тодор Живков Христо Христов тук в това студио, защото той единствено си позволи да напише една книга, след като беше прочел хиляди документи, още повече напоследък, излязоха досиетата, полицейските досиета при Гешев. Днес на сайта, доколкото разбрах, на Христо Христов е излязло полицейското досие при Гешев. Нали, разбрахте, големите партийни функционери и членовете на Политбюро до един се оказаха предатели, т.е. доносници при Гешев. Нека сега, Христо, ще ми позволиш, преди да започнем тази вечер да разсъждаваме за това, кой е Тодор Живков, кой се страхува все още от него и защо само ние тук в това студио тази вечер в Канал 3, в една частна телевизия, малка телевизия, си позволяваме да дадем такъв ясен въпрос и аз си позволявам да кажа, уважаеми зрители, че тази вечер ще получим от Христо ясен отговор. Кой е Тодор Живков и защо всички се страхуват да говорят за него? Нека да видим сега една снимка в младените на Тодор Живков. Това е един от малкото хора, които си позволиха през 1987 година при живе да си издигнат паметник. В родният му правец професор Величко Минеков издигна паметник на Тодор Живков, а след това в 2001 година Секул Крумов пък построи този паметник на Тодор Живков. Много интересно е, че точно на този паметник 2001 година при откриването му присъстваха не кои деца, а Георги Първанов, тогава той беше лидер, шеф на БСП. Искам да ви кажа, че това е снимка от личният архив на Жени Живкова. До него виждате ли? Това е Бойко Борисов. Жени Живкова с едно от своите деца, Младен Червеняков. 2001 година имаше голяма посещаемост на паметника на Тодор Живков. Тази прочута песен "Комунисти, комсомолци, пионери", с която ние, моето поколение, израснахме, днес да се чудиш и да се маеш. Защо? Защо, уважаеми зрители, толкова много ни беше страх по времето на Тодор Живков? Да ви кажа ли другия човек, който се издигна паметник по времето на Тодор Живков? Това беше Цола Драгойчева.
която се издигна паметник при живе в Бяла Слатина, в нейния роден град. Цола Драгойчева, която също се оказа с досие при Гешев. Тук в това студио съм правила предаване за нейното досие. Унизителен разпит пред Гешев. Тя предава своите съпартийци и своите другари. Цола Драгойчева, чието паметник няколко пъти беше събарен, поставен отново, но днес пак блести със страшна сила в Бяла Слатина, родния град на членът на Политбюро, предателката, позволявам се така да кажа, защото това не са свободни приказки, така пише в полицейското досие на Цола Драгойчева при разпитите и с Гешев. И още едно лице искам да покажа. Това на Брежнев, който беше чужд гражданин, но въпреки това в България ние му издигнахме при живе паметник. Кой откри паметника? Тодор Живков. Днес няма спомен къде е този паметник на Брежнев. Той беше сложен точно срещу Софийския университет Климент Охридски, но днес няма спомен къде е този паметник. И така, 3 души при живе в България издигнаха свои паметници. Тодор Живков, лично по негова молба, го събори. На Цола Драгойчева паметника стои до ден днешен, а пък на Леонид Брежнев вече хората не си спомнят къде е паметника. Сега една много интересна препратка. Христо, ти много по-добре от мен знаеш тези събития, но преди да ти дам думата за това как днес преминаха тържествата, тъй като Христов, уважаеми зрители, с обществен транспорт, така както си му реда, отиде в Правец, с обществен транспорт се върна, защото искам да го попитам как премина днес и защо БСП се оплаши да отиде на празника. Но нека преди това да дадем думата на генерал Бончо Бончев от запаса, разбира се. Преди 4 години аз бях в Правец и генерала, с когото се познаваме години наред, тъй като аз вече съм 60 годишна и много добре го помня тогава, когато той беше големият човек в УБО и нямаше тайни за него. Нека да помоля нашия режисьор Валерия да пуснеш, Валерия, ако обичаш, да намериш този архив. Точно този пасаж, в който генерала Бончев обяснява как е бил съборен паметника на Тодор Живков, защо е бил съборен. Лично той е организирал това събарене. Нека да ви кажа, уважаеми зрители, една така клюка, една симпатична препратка. Тодор Живков много се е подразнил, че паметникът на Цола Драгойчева бил по-висок от неговия. Точно така. Да, нали, Христо? И той много се вбесил от това нещо и той дори лично препоръчал на Цола Драгойчева да се събори паметника, но той бил свален, след това запазен, след това пак върнат. Така или иначе в 2011 година паметника на Цола е на местото си в Бяла Слатина. Не знам съгражданите там как гледат на този паметник, който прославя една предателка или на членка на Политбюро, но нека да чуем генерала Бончо Бончев. Преди 4 години направих това интервю с него. Паметника на Тодор Живков, той сам си го пожела. Поиска да се снеме. Да се събори. Да събори паметника. И аз лично с сапьор на рота на поделението във Враня за 24 часа го свалихме паметник. Къде е сега този паметник? Този паметник беше в УБО, в гаража, доколкото знам, нали, от информация от служители наши, е нарязан по времето на Джендов и даден на отпадъци. Даден на отпадъци. Добре, Тодор Живков, кой го посъветва да си построи паметник при живе и после някой трябва да го е посъветвал да си го събори? Имаше много ласкатели около него и считам, че той лично не присъства на откриването на паметника. Ама нарочно ли, за да се направи интересен или просто не му беше удобно? Не, може би не беше му удобно. Всички, които Добри Джуров, други, нали, от Политбюро, беха тук на откриването, а след това видяхте, нали. Какво стана? Това е едно прелюбопитно интервю. Сега, Христо, ще те помоля да ми кажеш, 2001 година виждаш Първанов, Бойко Борисов, Румен Овчаров, там цялото кралско воинство събрание. Почет на рота гвардейска, имаше от гвардейци, музика. Вижте, за мен това беше... А днеска, в 2011 година? Ами нека да го кажа така, това беше едно локално честване на 100 годишната на
от рождението на Тодор Живков локално, защото ако се върнем тук от последните 2 седмици, ще видим, че бяха направени опити за по-широко честване на тази годишнина. Поне заявки за това, че 10 000 души ще дойдат, че ще дойде президента. Оркестър от Министерството на отбраната. Да, че доста интересни фигури влизат в така наречения инициативен комитет. После един по един по една тези фигури започнаха да се отказват, като започнаме от Валентин Златев, шефа на Лукойл, и се стигне до бившия кмет и сега областен управител на София област, господин Желев. Първанов, защо се оплаши да дойде днес на тържествата 2011 година? Нека да го видим на снимка. В 2001 година аз имам архив, заснела съм, но снимката е по-изразителна от архива. Аз много пъти съм го пускала тук в студиото на Канал 3. Нека ще помоля Валери да покаже тази снимка. Първанов, защо не дойде днес според теб? Защо се оплаши? Нещо, поздравителни телеграми, адреси, цветя, букети. БСП изпрати букет? Нямаше поднесен венец от БСП. Това, което... Нямаше букет от БСП? Не букет, венец. Имаше от областната управа на БСП. Защо Първанов не дойде според теб днеска? Защо? Това може... Страх? Или би трябвало той да го отговори, но самият факт, че БСП не направи такъв жест към една фигура, която той я препознава, това е конюнктурно отношение. Това е нечестно отношение, ако щете и спрямо самия Тодор Живков. Не може един път да се дошъл, след това да не дойдеш. Не може 89-та година, декември месец, партията да казва за управлението на Тодор Живков. Цитирам Петър Младенов във вестник Работническо дело на Декемврийския пленум, първия пленум без Тодор Живков. Това е уродливото едноличен режим, уродливия личен режим на Тодор Живков. Това е определението, което дава. След това имаше БСП, не е партията на Живков. Те се дистанцираха от него. След това обаче те го приеха. След това му издигнаха паметник 2001 година, на който беше Първанов. Да. Днес, ето сега показва нашия режисьор Валери. Какво беше настроението? Мен ми се видя, да ти кажа, тъжно и почти комично. Една ужасна програма. Аз не видях сина на Тодор Живков. Къде беше сина на Тодор Живков? Аз също не го видях. Там бяха Евгения Живкова и Тодор Славков. Това са внуците Жената на Иван Славков видях. Да, жената на Иван Славков видях. Но синът Владимир Живков го нямаше. Синът го нямаше на 100 годишната на баща си. Дали човекът има здравословни проблеми или някакви други проблеми, не знам, но това е така Бойко Борисов го нямаше. От БСП Овчаров, Румен Петков от БСП бяха няколко фигури. Румен Петков, Младен Червеняков, Кирил Добрев, синът на От Добрев. Страх ли, Христо? Единият въпрос е, че нашите големци... Това е дистанциране от... Защо се дистанцираш, след като той е твой... Защото видяха, че поне има минимална съпротива в обществото. Това е за мен едното обяснение. Ако мине номера, така да се каже, но вие видяхте, че имаше и декларации на репресираните. Между другото, на днешна дата би трябвало да се даде думата на тези хора, които са потърпевши от този режим, а днеска там и ние невръстни деца бяха изтъпанчени пред паметника, за да казват, че историята вече е дала оценка. Беше едно невероятно противоречие. Историчката Искра Баева казва, че не са минали достатъчно време да се даде оценка, а в това, което бяха сложили в устата на тези невръстни дечица, буквално, беше, че вече историята е дала и че Тодор Живков е направил много. Да не забравяме, че днешния ден, уважаеми зрители, е денът, в който беше убит дисидентът Георги Марков. 33 години. Не се говори в обществото някъде за това каза ли нещо. се за това нещо в обществото? Не се говори. Тук там някакви публикации някъде. Общо взето, тържеството беше вяло, не беше дори добре организирано. Аз дори се очудвам, имаше една комично така представене на певци, песни, изпълнители. Самата Жени Живкова изпадна в едно нелепо положение. Така да... Не знам вече, защо такова... преди малко, вече беше след официалната част. Там се събраха хора. Сега аз съм склонен да ги уважавам и тях. Това бяха повече правчани. Това бяха жители на град Правец, народното място на Тодор Живков. Може би малко от Ботевград и може би малко от Етрополе. Христо, защо днеска нито една медия не каза и другата страна?
Вие ми задавате най-убийствения въпрос. Как убийствен въпрос? Например, днес в твоя сайт, нека да видим, ще помоля нашия режисьор Валери, в твоя сайт ти публикуваш страници от досието на Тодор Живков пред полицията, т.е. пред Гешев, разпитите пред Гешев. Това е оригинален документ, който Христов е заснел и е качил на своя сайт. Толкова много посещения има в твоя сайт. Защо този тема за Тодор Живков и Гешев и полицейското му досие направи един паралел между полицейското досие на Тодор Живков и това на Първанов? Първо се връщаме на... Да, те имат по ирония на съдбата прилика в обема. На Живков е 24 листа, на секретен сътрудник Гоце са 21 листа. Но вие ми зададахте един въпрос, който е убийствен и аз ще ви кажа, защото ме е срам от моите колеги. Срам е, госпожо Михнева, защото те не задават неудобни въпроси. Те задават само удобни въпроси, за да застанат някои хора пред камерата им. Това е трагедия за българската журналистика и мен ме е срам, че съм български журналист. Не зададаха един неудобен въпрос. Когато писах книгата, аз бях коректен към фамилията, защото се свързах с госпожа Евгения Живкова и казах, че те според мен имат право и би трябвало да вземат позиция. Казах, че се отнасям критично към нейния дядо. Тя отговори много вежливо. Помоли ме да изпратя въпросите и аз ги изпратих. След това се обадих и тя ми каза на тези въпроси, господин Христов, сам разбирате, че не мога да отговоря. Но ние водехме един нормален разговор. Но там, където те днеска застават пред журналисти единствено, които ще им задават удобни въпроси. Пошли въпроси. Това е пошла журналистика, това не е журналистика. Защото по този начин се манипулира обществото. Защото отново се подклажда тази носталгия по Живковия режим, защото това е режим. Защото Живков не е построил България. България се е развивала въпреки Живков. Това не е мой израз, това е... Сега в момента не мога да си спомням, това е може би едно от най-точните определения за неговото управление. Че България се е развивала въпреки Тодор Живков. Сега нека да видим едни кадри. Христо, за да те задам следния въпрос. Твърде много се говори за партизанското минало на Тодор Живков, за това, че той е бил в отряда Чавдар. Сега, аз най-добре знам, като човек, който е така преживял много добре тези години по времето на Тодор Живков. Лично аз съм уволнявана 2 пъти от него. И аз много добре познавах Живков. Уважаеми зрители, по-голяма част от материалите, които се показаха по филмовите прегледи, бяха страхотно манипулирани. Нека да видим, Валерия. Ето сега, например, тези кадри тук, текстът е един, гласът е друг. Тя е страхотна манипулация. Какво е партизанското, революционното и антифашистското минало на Тодор Живков при условие, че той е бил сътрудник на Гешев? По това няма две мнения по този въпрос, нали? Значи има големи съмнения, че е бил провокатор в партията, а това, което показахте, е единствения кадър, който е свързан с така наречената 9-септемврийска революция, всъщност военен преврат. Защо единствен кадър? Защото под този кадър стои манипулацията и днеска и в музея на къщата музея на Тодор Живков има тази снимка, без датата, но в предишните дати е, че Тодор Живков поздравява отряда Чавдар, на 9 септември. Отряда Чавдар, така наречен отряд, е слязал от Балкана на 15 септември. Така че Тодор Живков да се убие не може да поздравява отряда Чавдар на 9 септември. Изобщо в момента, в който Тодор Живков взима властта, нека да припомня, че той е протеже на Вълко Червенков, на най-върлия сталинист в комунистическата партия. Той му е дясната ръка, Тодор Живков. Той е протежето на Вълко Червенков. В един момент, в който задухва хрущовата политика, Тодор Живков е първият, който много добре се ориентира, че ако се взема тази посока на вятъра, се взима и властта. И той го прави. Той е абсолютно непознат и неразпознаваем. Това не го казвам аз, това го казват първите му съветници. Никой Ахиел, Милко Балев и така нататък. Хора, които са му страшно верни, които той в последствие се отнася доста лошо с тях, но в този момент, в който Живков взима властта, той се прекланя пред Сталин. Когато Сталин почива,
3 март 1957 година Живков влиза много притеснен в своя кабинет в ЦК и неговите съветници казват, това са материали, ви цитирам по протоколи за показания под клетва по дело номер 1 срещу Тодор Живков, който казва, той казва, сега какво ще правим? Какво ще правим сега? Реклама и след това продължаваме. То направих една кратка анкета днес. Няма да я пускам сега, за да не губим времето, но зададох въпрос на хора, случайни по улицата. Осъден ли беше Тодор Живков? Беше арестуван, осъден ли беше? Трябва да ти кажа, че никой не можа да ми отговори на този въпрос и което е по-страшното, никой не проявяваше никакъв интерес към това. Тодор Живков осъден ли е? Как приключиха делата? Колко дела имаше срещу него? Как приключиха делата? Имаше много дела, сега нямаме... Поне нямаше престъпление, за което да не беше обвинен. И всъщност беше осъден по дело номер 1, което много хора го наричаха кокошкарско, но го наричат и така за парламент, без да са го чели. Аз си направих труда да го прочета и мисля, че истинският Живков е там. И той влезе в моята книга, защото аз си направих тези над 100 тома да ги прочета. За съжаление, над 100 тома са по дело номер 1. За съжаление, Живков е казал вътре много истини, но само на 4 очи пред прокурорите. Той беше осъден по това дело на 7 години затвор. Обаче, междувременно, България, демократична България, прие нова конституция. Тя беше гласувана повечето от парламента и конституцията беше направена така с голямото участие, всъщност под диктовката на вече променената поне по име БСП. И той се възползва, Живков се възползва от демокрацията. И Общото събрание на Върховния съд прие едно много дискусионно решение, защото Общото събрание на Върховния съд прие след осъдителната му присъда, че Живков е бил държавен глава. И в качеството си на държавен глава по новата конституция не може да отговоря за криминални прояви. Знаете ли какво е последствието? Че ако сега държавният глава, който и да е той, не визирам Първанов, извърши престъпление от криминален характер, Конституцията го защитава. Тоест Конституцията помогна на Тодор Живков да избегне наказанието. Да. И това много малко хора знаят. Абсолютно. И присъдата, между другото, това съм го почетал в моя предговор, защото се манипулира, защото много хора казват, че той не бил осъден. Присъдата му е отменена, но отмяната на присъда, вие сте и с юридическо образование, знаете, че отмяната на една присъда не означава оправдание. И той беше осъден за корупция и за злоупотреба с власт. Затова беше осъден на 7 години и се възползва от новата конституция. Това, което отново поражда коментари, е, че един човек, който през цялото време се е възползвал от всички привилегии на властта, се възползва и от демокрацията, а всички знаят, че Тодор Живков не е бил юридически държавен глава, защото той е председател на колективен орган. Държавния съвет. Всеки читав юрист, ако го попитате, ще се намери огромна колизия в този факт. Но това са юридически... все пак трябва да се каже, че добре, че е водено такова дело, защото Живков е разголен в много отношения там. Живков си признава и за икономическата катастрофа, признава си и за лагерите. Разбира се, той много обича да се оправдава с такова беше времето, но има покъртителни истории, разкази негови, защото разпитите започват от прокурори, които не знаят как се управлявала държавата. Никой 90-та година не знае как се управлява държавата. Дори Политбюро не знае. Защото Петър Младенов първото нещо, което взима властта е да отиде в банката и да попита шефът на БНБ, който е задължен единствено на Тодор Живков да дава какво? Нещо, което никой българин не знае, цялото българско общество не знае. Как другаря Тодор Живков е градил тази България? Тук го казвам иронизирайки Тодор Живков. Защото никой български гражданин не знаеше, че България през цялото негово управление взима заеми. Вие знаехте ли, че България взима заеми и то от западни банки? Вие знаехте ли, че при първия фалит на Тодор Живков най-големият кредитор е Москва? Вие знаете ли, че Хрущов отказва да фалира България, защото в международен план какво става? Комунистите строят някакъв нов свят и изведнъж една България фалира. Ма как така ще фалира? Ма това означава ние да отидем на кино. И за това остава Тодор Живков. Но му смъква кожата, както самия Тодор Живков става. Как? Като кара Тодор Живков да изседи всичко, което има България, за да се изплати. И какво прави другаря Тодор Живков? Продава златния резерв. 30 тона.
30 тона златен резерв, криминално, по най-криминалния начин. Между другото, това е едно от делата, които не стига до съд, но има прокурорско постановление и доклад до тогавашния главен прокурор Иван Татарчев, в което прокурорът Пламен Цанков пише справка как се продадено златото, по какъв начин е ощетен на България и казва, делото е готово за съд. Това дело така и не стига. Между другото, това беше абсолютна тайна, защото аз разбрах, отразявайки дело номер 1, отразявайки всичките съдебни процеси през 90-те години, това е направление Делта. Така се водят. Дело номер 1 се води в няколко направления. Скрит транзит. Всички престъпления. Възродителен процес. Вие знаете ли Живков ги разправя за възродителен процес? Че той му казали, че дошъл отдолу. И когато му показват показанията на един Пенчо Кобадински, който му казва, другаро Живков, ние не може 1 милион да ги преминуваме и да кажем, че България е намаляла с 1 милион. Веднага го отстранява. Пенчо Кобадински. Му казва, Пенчо по телефона, тя свърши, вече преминуването свърши. Добре, но как си обясняваш факта, че всички тези членове на Политбюро, всички тези големи, тежки комунисти от уния години, сега им излезаха досиетата. Как ги управлявал Тодор Живков? Той прочисти ли си своето досие или техните вероятно е държал в чекмеджето, защото иначе сега, като излязаха досиетата при Гешев, се оказа, че почти всички от неговото обкръжение, великолепната Ани Заркова, направи цялата поредица в Вестник Труд, към която, знаеш ли, Христо, никой не проявява никакъв интерес. Хората не се интересуват какво е било миналото. Тодор Живков не излъга за това, че има висше образование юридическо. Той не излъга за неговата партизанска дейност. Той не излъга за неговото досие. Толкова много лъжи, както виждаш, видяхте ли залата? Валерия, аз ще се обърна към нашия режисьор, пак да покажа тази зала. Ма как ги омагьосваше, всички стоят, слушат му глупостите. Нали чухте, уважаеми зрители? Ще постигнем Америка. Ще изпреварим Америка след 10-15 години. САЩ и Англия. Всички разбирали ли се, че това е глупост или са мълчали от страх? Аз не мога да разбера за какво става въпрос. Аз помня тези години много добре, но Христо, трябва да ти кажа, че това е... Ето, всички скандират, стават, възхищават се на абсолютните глупости. Той говори абсолютни глупости в момента. Това е промиване на мозъците. Между другото, аз участвах и в други предавания, просто хора, които са си останали там, госпожо Михнева. Те са си останали в това време. И те са си останали, защото Живков, пак ще го кажа, това е мой анализ на всичко, което съм се запознал. Живков е човекът, който предлага най-скъпоструващата илюзия на българското общество, на българската нация. Това е най-скъпоструващата илюзия, че по времето на комунизма и по неговото управление, по негово време се е живеело много добре, е имало всичко, което абсолютно не е вярно, защото промените ме завараха на 22 години, но аз си спомням кризата с тока 85-та година, спомням си празните магазини и аз се очудвам, че много от българското общество, много хора забравя за тези неща и се връщат към една носталгия. Знаете ли това? Защо? Защото това е един симптом на болния човек. Той не иска да се връща към неща, които е преживял и които животът му е минал и той не иска да се върне към тези неща. Това е една типично позиция на болния човек. Аз не искам да си спомням за болестта, защото сега е трудно. Демокрацията е всеки ден доказване. Хората са без работа. Нямат пари. А какво ги научи Тодор Живков? Че държавата може да реши всеки проблем на българина. Че Политбюро и той като вождове, като господи там някъде горе, могат да решат всеки проблем на българина, което е далеч не вярно. Защото Тодор Живков занимаваше от футбола до селското стопанство, как да се засее гроздото и какво да се направи, как да се подреже лозята. Това са хора, които не ходят по земята, госпожо Михнева. И действително Живков, който в началото, както го описва Георги Марков, между другото, аз благодаря, че споменахте тази черна дата, която съвпада с рождения ден на Тодор Живков. Защото никой друг не спомена в медиите за това. Защото Георги Марков, това, което е написал в задочни репортажи, остава и ще остане до днес днешен най-обективният образ, защото Георги Марков го е писал и с неговите чисто човешки характеристики и положителни. Живков е имал уникална интуиция. Но това обсебване от властта, това замайване му отнема и тази интуиция, защото на 10 ноември той се готви да смени Георги Атанасов като министър-председател и 3 дена по-рано руснаците го викат и му казват, айде, това е. Той е искал да слага Петко Данчев. Това е истината за 10 ноември. И той иска накрая, като вижда, че не може да стане пързарлък, едно единствено нещо от руснаците, да не закачат фамилията. За фамилията сега ще стане въпрос. Преди 4 години аз отидох в Правец. Тогава имаше едно голямо шашавене.
Никой не беше дошъл на рождения ден на Тодор Живков на паметника, който беше издигнат. И аз отидох в къщата на Тодор Живков и там се бяха събрали цялата фамилия. Тодор Живков имаше сестри, брат. Той е първият функционер, който великолепно подреди фамилията си на възлови места. Аз няма да забравя как синът му, Владимир Живков, вземаше височайши позиции в областта на културата. И няма да забравя, имаше един симпозиум за детската играчка. Ей Бого, аз като репортер тогава в Националната телевизия не можах да запиша едно смислено изречение. Едно смислено изречение. Тодор Живков буташе децата си напред. Людмила Живкова правеше 1300 години България с парите на баща си и с парите на България, без да пита никого. Любопитно ми е, много добре ме приеха, между другото, роднините. Те много симпатични се оказаха. Нека да помолим Валери, нашия режисьор, да покаже този материал преди 4 години. Аз мисля, че е по-любопитно днес да пускаме архивни кадри, отколкото това, което застехме днес в Правец. Ето, нека се ги представите, че ние не ги знаем. Аз съм най-стария член на фамилия Живкови след смъртта на този. Коя точно сте вие, да? Извинявайте. Яна Маркова се казва. Да, но аз предлагам да седнете и да си хапнете, а не да снимате. Вие? Ние нямаме нужда. Това е сестра ми Христина Маркова, която е домакин на цялото това и е направила саморъчно всички. Така че предполагам... Това са все съседи. Да, съседи. предпочитам да си хапнете. Да, благодаря ви. Вие двете фактически сестри, къде живеете? Това вашата къща ли е тук отсреща? Това е на сестра ми, лятна къща. Лятната къща на сестра. Те са деца на сестрата на Тодор Живков. Добре, но нямаме нужда от никаква проява публична, така че предпочитаме да си сложите нещата, ще ви сложа. Ще ви сложа. Леля, кръстена е на нея. Не познава. Да. Да. Някъде да ви осигурим. Почитаме. Когато Тодор Живков по домашен арест искал да отиде на погребението на сестра си Цветана на 93-та година, Той пишеше молби, винаги се пишат молби пуснаха ли? до прокуратурата, според мен. Не мога да ви кажа. Пуснаха ли? Не му разрешиха. Той не присъстваше на погребението на майка. Но това са вече минали неща, няма да си съсипваме празненството заради... Се към камерата. Това са правнучетата на дъщерите на Тодор Живков, на двете сестри, на брат му. Цялата фамилия беше събрана там. Нямаше нито гости, никакви журналисти. И тогава БСП, пък и другите партии, ги беше страх да отидат в Правец или пък да кажат някаква ясна оценка за Тодор Живков. Уважаеми зрители, аз си позволявам тази вечер да говорим с Христо неща и факти, които той е прочел в делата на Тодор Живков. Те бяха 4 дела на Тодор Живков, които той е прочел и само с факти и с документи говорим. Сега ще помоля нашия режисьор. Знаеш ли, Христо, ще пуснем от YouTube, свалихме един материал, в който Бойко Борисов, като бодигард на Тодор Живков, го придружава по време на съдебния процес в съдебна зала. Ще те помоля, Валери, към нашия режисьор Валери Орлачки се обръщам, да намериш от YouTube точно този материал, в който Бойко Борисов с една червена кола го кара Тодор Живков до съда и след това го връща. За да те питам после нещо за Бойко Борисов, защото и той днеска даде една оценка и той се обърна към историята. Нека да видим този материал. Материал от дело номер 1, процеса срещу Тодор Живков, където виждаме Бойко Борисов като охранител. Който накрая, ето, сяда зад волана и подкарва колата. Днес на въпрос, който му зададоха журналистите, Бойко Борисов отговори за 100 годишната на Тодор Живков, че историята трябва да си каже думата и не само историята, най-вече БСП трябва да си каже думата.
А сега ще пуснем едно изявление на Жени Живкова, което днес заснехме в Правец, която, така да се каже, отговаря на Бойко Борисов, и след това ще те питам тебе. Защо е необходима история? Тези дела и тези документи не са ли достатъчни, като се почне от досието при Гешев на Тодор Живков, като се мине през всички тия паметници, всички тия документи по конгреси, по заседания, външен дълг на България и така нататък. Не може ли вече да се каже кой е Тодор Живков и защо само БСП трябва да каже за него? Да кажат историците. Нека да чуем сега Жени Живкова, която днес, освен че обиколи всички национални телевизии, за да каже какъв народен човек е дядо й, че си прави, че тя работи, нали? Тя продължава да участва активно и да продължава така фамилното присъствие, защото ако тя не е, явно не може да се разчита на Владимир Живков. Не е ли така? Той дори днеска не е присъствал на тържествата в Правец. Нека да чуем Жени Живкова и след това Христо ще продължи. Да, той е реабилитиран от хората, защото видя се през тези 20 години, че народа му го обича своя държавник и оценява направеното от него. Наистина няма как един лидер на държавата, който в продължение на 33 години е бил начело на страната, да няма място в историята. Историците вече дават, мисля аз, обективни оценки и те са наистина анализирани на базата на документални източници, на писмени материали и това е най-важното. Оценката на Социалистическата партия, вероятно в някой момент ще дойде, но на този въпрос аз няма как да отговоря дали те ще я направят. Смятам, че трябва да направят такава оценка, но кога и как не мога да отговоря. Да не забравяме, Христо, че именно БСП сега се надяваше на този рефлекс на носталгия по социализма и по Тодор Живков да издигне Жени Живкова за президент или кандидат-президент. Как ще те не я приеха за депутат. Тя имаше проблеми с подреждането на листите. Доколкото, така се спомням, беше обидена за това, че не беше подредена на избираемо място. Очевидно тя има проблем с лидера. Самия лидер нито се появи, нито... Сергей Станишев? Оплаши ли се? Защо не дойде днеска? Това той трябва да го каже, но самия факт, че не идва, значи това е едно разграничаване, защото това поне ще покаже лицата им. Те може да си мислят... Това ще покаже или показа вече лицата? Аз предполагам, че те са се обадили по телефона. Те са казали на фамилията. И Първанов, и Станишев. И така, и са си намерили някакви добре, букет не. Защо не изпратиха букет или венец поне? Значи, ако трябва да възприемеме жестове, това означава, че или ги е страх от това, че хората ще видят, че 22 години те се връщат отново към една изходна точка. По-добре да си замълчат. Това е. Добре, днеска видяхме на Димитър Иванов на бившото 6-то управление там. Той не е на 6-то, много го издигате. Той е на 6-ти отдел. На 6-ти отдел. Капитан. С прякора Митьо Гестапото. Това му е така да се каже. Добре, той присъства днес на тържествата. Човека, който разказваше в своите мемуари как е подслушвал фамилията и доста нелицеприятни неща говори за фамилията. Той присъствал там, не е присъствал... Кажете ми как да коментирам подобно нещо, което действително аз, когато писах тази книга, бях абсолютно... се опитвах през цялото време да бъда коректен, да запазвам. Не съм описал нещата, които са намерени в вилите им, просто защото сигурно щяха да правят 100 интервюта с мен за тези чудеси, които прокуратурата изземва от вилите на Тодор Живков. Това го спестих. Но такива хора като Димитър Иванов, човек може да им се чуди, нали, как с пикантерии описват как шесто послушвала Евгения Живкова, да не би някой да дойде, тъй като тя вече се замумяла, да не би да стане нещо. Точно така го описва. И днеска поднася цветя. Кажете ми за какви хора. Аз също ви задавам въпроса. Не мога да дам такова определение. Значи... Днеска пак се откри паметник. Това е вече третия паметник в двора. Този път в двора. В двора. Нека да видим нашия режисьор Валери Шего. Днеска това е третия паметник. Значи първия, нали ви казах, той е... Да, Румен Гурински, пък нали си спомняте кой беше, дето беше отвлечено детето му.
Той отправец е местен. Той отправец. Да. Значи първият професор Величко Минеков го прави 87 година. 2001 година Секул Крумов, а сега аз не можах да разбера кой е автор на този паметник. Това, доколкото разбрах от музея, е запазен бюст на Тодор Живков от Евгения и тя един вид го дарява. Вижте, цялият замисъл беше днеска да има така едва ли не някакви по-продължителни национални тържества, един вид в Правец, където да се събере елитът, където да се почете годишнината на Тодор Живков. Да. От семейството, от Общинския съвет на БСП, от близки и съратници. Христо, искам да... За това, още от сутринта информациите бяха, че ще може да се посещава къщата му. Идваха хора, аз отидах по обяд, пристигнах с автобус по обяд. Имаше хора, имаше и случайни хора, които виждайки колите, между другото, нито една лада не видях, госпожо Михнева. Нито една лада, нито един. Значи, ако ви кажа с какви мерцедеси идваха, значи тези хора, за които Живков и наследниците на Живков, които те бяха с първи образци западни модели. Тези истории с подаръците. Днеска част от подаръците, според мен... Не, това е много хитро измислено, аз ще ви кажа защо. Защото Живков трябва да бъде припознат като държавник, който, ето, виждате ли, тези подаръци. Аз на сайта, между другото, съм публикувал един ден преди годишната, т.е. вчера публикувах историята на тези подаръци. За тази история на тези подаръци след рекламите. Защо Жени Живкова, която е осиновена внучка на Тодор Живков, днес е организаторка на тези тържества? Между нас казано, ако няма нея, дет се казва, няма да има такава памет за Тодор Живков. Къде е синът на Тодор Живков? Тодор Живков ли е избрал, направил този избор Жени Живкова вместо сина си? Може би се ориентирал за какво става въпрос? Защо ли? Тук може би навлизаме в една много лична тема, която така не бих желал да коментирам, защото това е все пак фамилия, това са хора. Те си имат личен живот, лично отношение, но още приживе Тодор Живков от това, което съм чел аз като документи, изключително така държи на Евгения Живков. Всъщност тя е, може би, и почти цялото ОБО казва, че тя е единствената, която се е опитвала да му прави критики, когато е била доста невръстна и след като майка е починала, защото ние сме християни, нека да забравим. И Тодор Живков, ако трябва да каже нещо, което да прозвучи в контекста на това, че и той е бил жив човек, и той е бил човек като всички нас, изключително много е държал на семейството си. Той получава 2 страхотни удара в своята... така и аз ги почувствах от всичко, от цялото отношение, от тези листа, които чете, те се чувстват. От хартията, която човек чете, тя се чувства. И това е смъртта на Мара Малеева, единственият човек, който го е държал до 1972 година на земята. Ама много на земята. И след това израстване, това пробутване на своите деца. Всички в Политбюро знаят, че още при живи Живков иска Людмила Живкова да го наследи. Между другото, един от въпросите, който аз зададах, той е действително много личен, но той вече има историческо значение, кончената на Людмила Живкова. Аз поисках да говорим по тази тема с Евгения Живкова 2009 година. Тя категорично отказа, защото не е ясно там какво става. Не е ясно. Значи по документите се изяснява, че това е момента, в който честванията вече на 1300 години България влизат в заключителна фаза и тогава се разбира, че така наречения фонд 13 века, 1300 години България, прощавайте. Да, това е служба за културно наследство, която се ръководи. Тя е със секретен характер. Защото... Това са страхотни пари, които са били отпуснати, 70 милиона. Тези пари са... откраднати. Това е... Аз съм правила специално предаване за този фонд 1300 години България. Не случайно толкова много хора отидоха в затвора тогава. Не, това са хора, които Живков посочи, които да отидат след като Людмила Живкова почина. Точно така. Да. Точно така. Това но масово хората не разбраха. Жертва, да. Но хората масово не разбраха за какво точно става въпрос. Да. Защото тя в крайна сметка с подписа си прахосваше тези пари. Това бяха 70 милиона, които в уния години... Не и с подпис. Сега ще ви кажа нещо много интересно. В уния години бяха страшно много пари. В уния години, абсолютно. Преди 45 години това бяха страшно много пари. 77 година тогава май беше. Значи всичките харчове на тази служба културно наследство, която се ръководи от Людмила Живкова
и нейни съпредседатели са не кой да е вътрешния министр генерал Димитър Стоянов и външния Петър Младенов. Човекът, който ликвидира документацията, защото е приет секретен протокол за работа с документите на тази служба, е след извършен протокол документите да се унищожават физически. Човекът, който прави така, е дясната ръка на Тодор Живков, Мирчо Спасов. Защото са видели големи злоупотреби там. Ами защото са правени, защото нищо от тази идея не е направено. Защото ревизията казва, че от 11 милиона дадени за закупуване на ценни за българската култура предмети, включително и на Запад и така нататък, 9 милиона са похарчени за командировки, обяди, срещи за хайлайф. И само 3 за купуване на така. Отделно казвам една скоба, че откраднатата история, оригинална история славено-българска е показана веднъж на Тодор Живков, скрита от обществото и седи до 1991 година в касата на шефа на разузнаването. Така комунистите разбираха културата. И затова днес има една игра с тези подаръци, защото ние да се върнем към това, което беше преди рекламите, защото чрез тези подаръци, така наречени, това са когато делегации на високо ниво са посещавали, или Тодор Живков посещавал в чужбина, са подарявани на България, не на него, на България. Той представлява България, нали, като партийен, като държавен ръководител, защото партията си беше държавата. Нали, ние знаем за това срастване. Много интересно. Вие спомняте ли си преди 10 ноември българското общество да се е наслаждавало на тези подаръци, да знае, че има такова нещо? Не. Всичките те са струпани. Аз съм обяснил в сайта. Казах, който иска, може да влезе в интернет и да чете по протоколите от показанията. Човекът, който се радва след тази покупка, е лично Тодор Живков, а човекът, който му е позволено да се докосва до тези подаръци, е не кой да е, а неговата лична медицинска Ани Младенова, медицинска сестра, Ани Младенова. И в своите показания тя казва, че Тодор Живков се разпореждаше кои подаръци къде да отидат. Между другото има подаръци, които са изпратени и по фамилията, по вилите на децата, на близките на Тодор Живков. Защо така, сега с това нещо се иска. Представете си един 20 годишен човек отива днеска в музея и гледа и казва, голям държавен ръководител, вижте колко неща са му показвани. Между другото, не всички неща ги има. Разбира се, Живков има ордени. Къде са тези ордени? Къде са тези ордени? Тези ордени ги няма. Защо не покажат ордените? Това са подаръци. Днеска е изложено седлото, подсловитото седло на Муамар Кадафи, което е подарено на Тодор Живков, нали? Защото те си имат лав моабет, така да се каже. По този начин обаче, вижте, много така за мен е некоректно. И самия наслов на тази 100 годишна беше Тодор Живков, държавникът, минало, настояще, ето той е бил. Ама тази държава беше увита с телени огради. Ама човек, за да напусне България, трябваше да се унижава пред държавна сигурност и да подписва, ако иска да замине. Това беше управлението на Тодор Живков. То не е свободно. Тодор Живков, го определям с 3 думи неговото управление. Дефицит. Ама тези хора загубиха ли си паметта? Нямаше нищо по магазините. Дефицит. И ние същи стоки обличаха в едноцветни дрехи, връзваха ни и същи вратовръзки. Ниско качество. От бурканите, от етикета на буркана, който се изнасяше за ФРГ, до електрониката. И не свобода. Не свобода. Това днеска 20 годишните да отидат на концерт, това беше влияние, западно влияние и можеше да влезеш в затвора. Нещо повече за вицове. Срещу фамилията имаше член в наказателния кодекс. Как това българското общество безпаметно ли е? Няма памет за миналото. И това е при всичките тези 22 години. Нито едни управляващи не направиха. Аз не се сърдя на БСП. Че БСП никога не е казвал, че ще направи такъв прочеп. Какво направиха десните? Какво направихме ние като общество? Дайте да бъдем критични. Аз съм критичен към нас. Ние го говорим това нещо. Но нека да се замислим какво правят другите държави. Другите държави говорят за това какво трябва да направи образованието, да се познава близката история. Какво трябва да направи семейството, да разказва вътре в семейството за миналото.
За да не се повтаря, не заради нещо друго, не да се изопачават. Аз гледам днеска тези баби, които водиха своите внуци, какво казват на тези деца и те каква информация, изкривена, напълно изкривена. Чухме интервюто на Евгения Живко, ма извинявайте, документите показват нещо друго, документите показват 3 фалита, документите показват, че Живков се освобождава от всеки човек в партията, когато не е изгодно или когато звънне телефона от Москва. Да припомня ли един случай с втория човек, на който, първия в икономиката, на който Живков има доверие, 1988 година? Огнян Дойнов, който си прави илюзите, че ще построи завод за тежко машиностроение с западна техника. В момента, в който тази информация стига до руснаците, които поляците режат танковете, нашите ще произвеждат куполи за танкове съветски в завода в Радомир. В момента, в който се обажда министър-председателя по това време, вече не си спомням, и това не е важно, звънва телефона и казва на Живков, че той се обградил с хора, които искат да направят България под западно влияние. Айде! Богат човек ли беше Живков? Документално това, което си прочел в документите и фактите. Богат човек ли беше или беше човек от народа наистина? Човек от народа, това е пропагандният образ на Живков, който си го виждаме, който и днеска се лансира. Това е първият милионер комунист, законен, обаче законен. А това, че е направен гешефт за взимане на огромни хонорари по това време, средната работна заплата е 125-130 лева месечна, средна работна заплата, Живков взима за неписани събрани съчинения, защото аз имам уникална глава в тази книга и това е глава Кабинетът на Тодор Живков. Всичките съветници разказват истината за Тодор Живков. Много интересни неща. Изобщо това е един уникален метод за управление на държавата. Той е управлявал чрез кабинета си, не чрез като министър-председател на пост или не като шеф на партията, а чрез този кабинет. Той е публикувал чужди мисли на практика като свои. След което превежда тези томове и ги праща в Гърция. Ти си спомняш как стана. В Англия ти Максуел. Посолствата са взети. На Максуел се плащат, за да ги издаде в Англия. Издателството на Максуел. Плаща се и в Гърция. Да, за да ги откупят. Всичко е платено с държавни пари. А Живков взима хонорар. И когато прокурор го пита, господин Живков, ето експертиза, вие тук на тази дата взимате в брой 50 хиляди. Не се ли зададахте и въпроса, че средната работна заплата на българския граждан по това време е била около 130 лева, вие взимате 50 хиляди. Не се ли замислихте? 50 хиляди, това са 2 шестици от тотото по комунистическо време и отгоре. И Тодор Живков казва, да, ама как? Това е нередно, аз се възмущавам. Но тогава не съм си дал сметка. И единственият въпрос, на който Живков не отговаря, е когато му представят цялата експертиза за близо 1 милион и 800 хиляди лева взети, защото за хонорарите има една тарифа, но за членовете на Политбюро има секретна тарифа. Единственият, който издава от Политбюро е Тодор Живков. И тъй като той има над 30 тома събрани съчинения, петорно или десеторно бяха вече по тази тарифа хонорар. Мирко Барев пише издателството и превеждат парите. И Тодор Живков казва, позволете ми на този въпрос да не ви отговаря. Между другото, на 10 000 въпроса, грубо казано, задание на Тодор Живков, това е единствения, на който той не отговаря. Уважаеми зрители, тази вечер ви представих другата гледна точка по повод на събитието 100 години от рождението на Тодор Живков. Една гледна точка на журналиста Христо Христов, която смятам ще ни отрезви, защото важно е да четем миналото, да го познаваме, за да разказваме на нашите деца, защото миналото не бива да се повтаря. Защото днес това, което видяхме в Правец, трябва да кажа, че ме ужасява. Христо ме ужасява. Вече 1 час говорим за Тодор Живков, ти толкова много неща можеш да разкажеш, който проявява интерес. Нека да прочете книгата и биографията на Тодор Живков, така както е видял и написал Христо Христов по документи от Държавна сигурност, досието на Гешев, делата, на които Христо е присъствал. Които, между другото, историците така не ги прочетаха. Те и за това по такъв начин се... Страшното е, че се загуби интерес към тази истина, Христо. Загуби се интерес. Това е умишлено, но се загуби интерес. За да затъпее българското общество. За да затъпее българското общество. Благодаря ви за търпението, уважаеми зрители. На теб, Христо, ти благодаря за големите усилия, които днеска направи, за да дойдеш директно от Правец тук в студиото на Канал 3 и да покажеш и другата страна на историята, защото една конфликтна, драматична личност винаги има 2 страни. Цял ден всички медии говорят за едната. Тази вечер Христо Христов се опита
да очертая и другата. И аз благодаря за поканата. Майче по-истинската страна. Благодаря ви за търпението.